Здравейте, драги съграждани! Зачестих с видеята и сигурно вече ви е писнало от мен. Както сигурно знаете, мандата ми като общински съветник е към своя край. Не съм кандидат за общински съветник на сегашните избори и следващите 4 години няма да съм в общината. А толкова много имам за разказване. Някои неща просто трябва да бъдат казани. Независимо на каква цена. Видеото вероятно ще е по-дълго от обичайното, но разправи из далавери, прокуратура, ДАНС и така нататък в продължение на години не могат да се опишат за 10 на минути. Обръщам се към всички вас, но най-вече към всички бивши или настоящи поддръжници на политическа партия ГЕРБ в Годеч. През 2019 година бях в листата на ГЕРБ за общински съветници под номер 108. Тогава, разбира се, бях пълнеш в листата и никой не очакваше да вляза в общински съвет. За моя изненада събрах абсолютен рекорд преференции на тогавашните избори и влязох в съвета с най-много гласове от всички. Още вечерта на изборите Асенов беше разпитвал, чии троянски кон съм аз, щом съм влязал без той да го е планирал. Аз съм в тази община благодарение на гласовете и подкрепата на много голям брой симпатизанти на ГЕРБ. На всички тези гербери или гербаджи дължа един отговор. Защо се обърнах срещу ГЕРБ и срещу Асенов? Имайте търпението да изслушате целия екшен до край. 2019 ставам по случайност съветник от ГЕРБ. По-късно съм и кандидат за народен представител от същата партия. Тогава също събрах много преференции, за което съм ви искрено благодарен. След като се скарах с Асенов, цялата пропагандна машина се обърна срещу мен и ви беше казано, че съм какво ли не. Предател, който иска да седне на кметския стол. И не, ето виждате, че даже за съветник не съм се пробвал, камо ли за кмет. Предател, разсърдил се, че не краде заедно с кмета. Стига от цялата община като съветник. Знаете, че аз съм човека попречил да се краде здраво в тази община. Може би предател, който спира развитието на Годеч, спира проектите? Не. Аз се борих за пречиствателна станция, за да всички вие да сте здрави. А вместо това Асенов и ГЕРБ пренасочиха парите и ги изпапкаха за асфалт. Отделно имаше безброй клюки от личен характер. За да разберете защо се скарахме с кмета, трябва да ви върна във времето, когато го арестуваха за организирана престъпна група за източване на земеделски от субсидии. Един прекрасен ден получавам обаждане по телефона, че от Комисията за противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобито имущество, съкратено КПКОНПИ, сърдечно ме канят на разпит. Очаква се незабавно да се явя в тогава работещото полицейско управление в Годеч. Влизам в РПУ-то. Повечето познати полицаи ме гледат малко притеснено. Нали знаете как те гледат познати, които знаят, че си загазил, но не могат да ти помогнат? Влязохме в една от стаите, разследващите ми се представиха любезно и започна разпита. Аз яко се сдух, много се притесних. Никога не ми се беше случвало да ме разпитват като заподозрян или като съучастник. И тук стана малко като по филмите. Доброто ченге, лошото ченге. Един те успокоява, че няма нищо страшно, а друг ти казва, че ще береш ядове и няма измъкване. Имаше една руса следователка, много секси, обясняваше ми, че кмета няма да отърве кожата. Но аз, ако съдействам, може и да мина метър. Това го казвам, защото същите следователи със сигурност ще гледат и това видео. Както гледаха и всички мои останали видеа. Не знам дали знаете, но в ДАНС и в останалите служби, като ти закачат някой да те разследва, той си остава закачен за теб с години. Същите следователи, които тогава ни разработваха, продължават да го правят и сега. Та по време на разпита ставаше дума за скандални гласувания. Един от разследващите
Като ме слушаше как отговарям, не му издържаха нервите и си ми каза в очите, че или лъжа много умело, или съм толкова тъп, че не осъзнавам каква марионетка съм. Вижте, наистина бях марионетка, защото вярвах на кмета. В началото гласувах каквото предложише той, защото знаех, че всичко, което предлага, е за развитието на Годеч. Повечето от вас го вярват и още, нали? Все още. Следователите се сменяха. Излизат едни, влизат други. Различни хора ти задават еднакви въпроси по няколко пъти, като очакват да се оплетеш в отговорите си, ако лъжеш. Обясняват ти, че няма защо да падиш кмета, защото той достатъчно е загазил. От диалога обаче разбираш лека по лека какво се случва. Асенов са го разработвали много време, имаха железни доказателства за източване на огромни субсидии. Освен за субсидиите обаче искат и да го улепят из далавери в общината. Проблема беше, че общинските далавери са законни, понеже са минали през общинския съвет да ги гласува. С напредване на времето всички се изнервихме и започнаха да ме притискат. Оказа се, че понеже са го послушвали, Асенов, чрез СРС-та, следователите знаят какво ще ни бъде казано да гласуваме съвсем скоро. По едно време на един от следователите не му издържаха нервите и с доста груби думи ми каза, че ще носи отговорност, ако продам общинските имоти, които Асенов е обещал с наша помощ, съветниците от ГЕРБ, да подари на свои хора. Едно от тях беше сградата на помощното училище. Помощното училище е в окаяно състояние, защото е жертва на умишлена безстопанственост. За 8 години никой не можа да смени няколко керемиди, за да не се скапе покрива и почне да се руши сградата. За двора всички знаете какво се случва. Пари е имало, но целенасочено е оставено да се руши, за да след това да се продаде на ниска цена. Такава, между другото, ще е и съдбата на началното училище. Помнете ми думите. Следователите разбрах, че от нас ще се иска да гласуваме скандално ниска цена за продан на помощното, а именно 200-250 хиляди лева с ДДС. Това е сграда 750 квадрата и близо 4 декара двор, извиняйте, в центъра на Годеч. Ползват се винаги един и същи лицензиран оценител, който да дава изключително ниска цена за продан. Тя е ориентир за общината. От разпита ми отвориха очите и за куп други незаконни измами, но ще ви доскучая, ако ги изброявам. За една от тях обаче ще ви кажа малко по-късно, за да съберете пъзела. Оказа се, че кмета се е хвалял как ние ще гласуваме каквото ни каже, понеже сме марионетки, и с моя помощ като председател на финансовата комисия ще подарим помощното училище на негов човек. Представяте ли си какъв шок ми беше? Толкова голям шок, че отказах да повярвам. Реших, че ме бодалкат, следователите ме лъжат, за да ми изкарат съучастник. Бях сигурен, че няма как кмета да предложи да продаваме помощното училище за жълти стотинки. Разпита приключи, не ме биха, макар че за малко ми се размина. Следователите и красивите следователки ми обясниха, че това им е работата и да не им се сърдя за похватите по време на разпит. И всичко приключи. Да, ама не. Няколко месеца след тази случка беше свикано заседание на Общинския съвет, на което трябваше да продадем помощното училище за 250 хиляди лева. Дежавю. Междувременно след няколко месеца разследване Асенов беше върнат на работа. Оказа се, че прокуратурата на Гешев не е повдигнала обвинение, въпреки железните доказателства. Знаете за какво говоря. Това да ви говорят, че е оправдан, са глупости. Доколкото знам, май делото е висящо. Преди заседанието обаче обиколих всички съветници. Разказах им за случката и убедих, че не трябва да го продаваме, иначе ще ходят и те в полицията. Понеже ги беше страх да откажат продажбата, се разбрахме да вдигнем цената, така че този, на когото му обещано да го купи, да се откаже и да чака цената да падне до обещаното.
кмета позеленя от яд. Неговите пионки не му гласуваха далаверата. Събрани в офиса и започва яко съветване. Караше се и обясняваше как тези 250 хиляди са много нужни в общинския бюджет, за да с тях да правят улици. Представете си как той ни се кара, а ние гледаме в земята като гузни ученици. Жалка гледка. В такъв момент презираш себе си. И тук се случи нещо, с което чашата преля. Асенов реши, че темата с помощното ще обсъжда всеки по-отделно, за да бъде по-убедителен. А сега е ред да ни съобщи една много радостна новина. Кмета много обича да имитира Бойко Борисов. И тогава си спомням самата сценка. Започна се с думите: един бизнесмен е купил бившата фабрика Ниша. Да, това къде се намира срещу магазина на зайците. Че строи нов квартал. Квартала на богатството. Представете си 30-35 нови къщи. Населяват се богати софиянци. Почват да пръскат пари из годеч. Пълнат магазините, пълнат детската, училищата. Годеч цъфти. От вас, съветници, се иска да ми гласувате пари да изградиме инфраструктура на този нов квартал. Водопровод, канализация, чисто нов асфалт. И тук, драги съграждани, отново ми стана дежавю. Обществена тайна е, че вожда чрез свой поставен човек купи фабрика Нишава за жълти стотинки. Когато го арестуваха, с него арестуваха и поставеното лице, собственик на фабрика Нишава. Дано не ми се сърди много, че него го намесвам в това видео. Та още на разпита, следователите ни подшушнаха, че ще се наложи да гласуваме пари за инфраструктура на частния квартал на кмета. Оказаха се прави. Продаваме училище за без пари на негови хора, след това с парите ще правим инфраструктура на частния му квартал, а за вас, мили съграждани, остава мизерията. Представете си 30-35 къщи в затворен комплекс. Това са десетки милиони. Несъмнено, може би най-големия му удар за двата мандата. Проблемът с фабрика Ниша е следния. Целият парцел е в регулация, но е отреден за производствени нужди. Тоест, за да се строят къщи, трябва да се направи промяна на регулацията, смяна на ПУП и да се пусне нова инфраструктура. По закона обаче само единствено общината може да прави улици и инфраструктура. Тоест, дори да имаш парите, не може да ги направиш. Трябва общината със собствени средства да го направи. В момента проекта на този квартал е на трупчета и се чака нов послушен общински съвет, който да го гласува. Вижте, хора, около Годеч има сумати квартали, където няма инфраструктура. Извън регулация са, хора нямат достъп до имотите си и все им се казва, че пари няма. Списъкът е предоставен на общината 2020 година. И по постоянен, и по настоящ адрес. Проблема на Томанова махала е пътя и водопровода, който от 70-те години реконструкция няма. Пак се повтарям, за да може да проектираме водопровод, инженер Ангелов ще ви каже изискванията, които са. Трябва да има геодезическа основа за проектиране. Там няма кадастрална карта и тя на практика не може да се проектира нито водопровода, нито изграждането на улицата. Може да има много махали, които са в същия статут, какъвто сте и вие. Аз не говоря за други. Да, но ние трябва да гледаме безпристрастно за всички еднакво. Естествено. Както от Соланова, така и Найденова, така и много други квартали махали. И Панджина, и Пешечова, и Додовица. Говоря за Додовица извън регулационната част. За вас пари няма. За квартала на феодала има. Цялата история се ме е разказвала на всички съветници от ГЕРБ, както и на повечето кандидати от същата партия за сегашните избори.
Но никой не му пука. Даже отричат, че са го чували. Някои ще кажат, че всичко това е предизборна измислица. Не е. Разпитите са документирани. Има снимани показания, заснети са. Така че, мили гербаджи, аз не съм ви предал. Предаде ви вашия идол. И да не забравяйте да си го изберете пак. Благодаря за вашето внимание.